Здравейте! Ето там ще увелича. В тази дупка има котенце, което е изгубено. Да. Но много техните стопани много се ги търсят и най-накрая го намерихме. Има човек, който се казва Таня. Тихо за малко. Така, наградата, ако я намерим, се предлагат. Това е Таня с оранжевата тениска. За наградата се предлага 200 лева. А ето тази Таня не иска котката. Иска само парите. И парите не са важни. Парите са просто едни тъпи хартии. Точно така, Макси. Всички му вярват, нали? Да. Мисля, че и хората от клипа ще му вярват. Ако му вярвате, пръснете лайк бутона и се абонирайте. Чакай, направи го така. Телефона. Сега не искам така. Изненада! С какво ни замеряте, бе? Не знам. Изненада! Ето кой мистер Малумник син. Този е мистер Малумник. Сашо! Бързо! Пистолета ми! Това е хора, ще дам на пауза видеото. Хора, продължаваме. Хора, вече сме тук отново. Тихо! Чуйте! Парите, наградите са просто едни тъпи хартийки. Важен е живота. Да, ако си мислите, че наградата е... Ако си мислите, че парите са важни, ще ударете лайк. Ударете палец надолу, ако си мислите, че парите са важни. Не са важни. Ако си мислите, че не са важни, ударете лайк. Така, още другото е, че не е важна наградата, а е важно първо в този случай котето да е спасено. Да, така е. Важно е. Котето да бъде спасено и не е важна наградата в нашия случай. Да, наградата изобщо не е важна. Но за жалост мисля, ето тук да приключим видеото. Така че, чао от всички мои приятели и довиждане!